аз съм Фантом 1, не, аз съм с Тревор. И днес ще играем Майнкрафт оцеляване, така. Започваме. Само се включва. Нета. Сложиш се и ти. Сложиш се. Ама това има парола. Тя да го кажа. Тихо. Намали си звука много. Малко ще го намаля. Чак при мен се чува. Добре. Добре. Така. Готов ли си? Да. Аз съм готов. Сега ще видя дали си готов. И още няма. Ако искате да поиграем малко... Готов аз. Ето. Сега дали ще ни излезе. Ето. Тревор. Сега ще играем с него. И така. Аз събирам дърво. Добре. Ето дойде. Какво става? Събирай дърво. Ти молник. Скоро те пържи. Къде бе? Не ме те пare. Виж спувах се дърво. Молник. Пак ли го вземеш? Аре бе, върнах се. Без да събирам дърво. Чао. Чао. Виждаш ли? От сега ще видиш. Сега ще твъркам. Я погледни. Виждам. Яко, Аре, играй. Ти се лигал. И събирай дървета. Както знаете, аз сега в момента аз се снимам, само той снимам. Да. И аз събира само да. Благодаря. Тук направих. Я малко се забави, аз да малко да ми се виж. Става ли? Айде, моля се. Така. Не бе. Събирай дърво. Взема шугърки. Събира какво. Не ме интересува. Само събери 16 дърво и... Не това бе. Чао. Насека се бута. Ако искате да абонирате за моят канал, аз съм Фантом 1. Не само за него бе. Само когато се абонираш за него, някаква красива клипове да изяде. Да. Най-грозни. И така, Сега направихме ще почна пауза. да снимам. Само да знаете. Аз Който снимам. иска. Здравейте, приятели, аз съм Фантом 1. Сега започвам да снимам. Тук съм с Тревор. Сега ще оцеляваме. Нали го каза Чао. бе? Тъпчо, нали го каза Да, само бе? че не бях на клип. Видяхме в клипа, аз направих пауза, ти не знаеше. Аз направих пауза за Да, да само, събера. само ти имаше клип. Аз не започнах да снимам. Добре, тихо. И така спираме за малко. Здравейте, приятели, аз съм Фантом 1. Аз съм Ще Тревор. играем Minecraft Pocket Edition, с мен е Тревор. Преди малко започнахме, имахме малко и затова спяхме да снимаме. И да. Да, ето той го каза. И сега почваме да снимаме. Си правим неща и ще съберем малко камък. Кобълстон. Да, това става. Ти къде си? До тебе съм. Той е един бездомник. Аз съм Тревор, така изглежда Тревор. Който знае кой е Тревор, да опише в коментарите. Той е един човек от гъта. Не. Тук е много шумно става. Така. Извинете. Я вземам. Иди. Така. Направих си пушка. Елате тук, бе. Така. Наместихме се от местото. Там много шумно. Да, снимам. Там много шумно става. Ще взема чипса. Много шумно става нещо. И той спря за малко.
И той идва. Идвам, завърнах се. Ако не знаете за какво пора, гледайте гей канал на Тревър и ще видите за какво добро. Да. И ето. Имам 29 воти. Колко дърва имаш? Колко дърва имаш, къде си? Имам един стак. Момче, много се гладен. Къде? Опа. Аз събрах 18 дървочни, ще ти стигна. Давай, сега пак ще направя отгоре на къща. Направи на дърво, да. Не на дърво, ще Искаш ли да ти дам моето дърво? Не. Може да направим, ако аз не намеря... Не. Ако не намеря кол, може да направим чаркол и от необработено дърво. Ако искаш. Ще направя на малка къща. Аре, всеки... Искаш ли? Единственият проблем е, че нямаме овци. Аз имам. Колко Ама вълни само имаш? 4. Какво стана Аз- с това? Аз убих една и тя не ми даде Защо не мога да взема тази ябълка? Не ме ли? бъгна. Да, ще взема. Или прави къща. Добре, ти да ми ябълката, Къде е? аз ще построя къща. Взея, бе. Взея. Мен. Ето на моят клип не съм. Не съм я взел на моят клип. Но това ти е. Става. Лев. Лев на. Не ме казваш. Аре, стига, бе, малки! И така, извинете за плазата, но тук много тичат малките деца. Сега правим дърво и ще направим къща. Фантом, едно левна нещо и остана, не знам на компа нещо. На телефона ли? По телефон ли снимаш? Да. Аз не знам. Съжалявам за което. Аз започнах да снимам, но съжалявам, че създах. И пак спираме. И така. Тук сме. Не знам, някакъв път пак ще направим един клип. Ако искаш влиза. Не знам, аз може да влезна без да снимам, ако ме пусна. Ако искаш. Не ме пуска. Сигурно. Сигурен съм. Да не си изключил нета. Не, Я виждал. имам. Имаш ли връзка? Ти... Стига ме, сам. Сам чакай, не. Я виж дали хващаш от Ние ще играме Bed Wars. Добре. Ма нали може интернет от тебе? От мене. Да. Не, трябва и ти да си. Не. Като заредим карти. Ето шайки. Добре. Какво ще играеш ти? Bed Wars. Minecraft Bed Wars. Окей. И здравейте, приятели, аз съм Фатомен, днес ще играем Minecraft. Ще играем в един сервер, който е за Bed Wars. То не може да бъде. И тук, какво е това, не знам. Кой не може да играе? Ти. Ти. Да. Да, защо аз? Аз не можеш. Аз съм Тревор. Той скучи, бе. Цепи ги. Тук играят на Bed Wars. И аз снимам и те снимат. Добре. Кам. Гол ще снимам. Фантом едно. Нещо ме тепа, майка. Аре, той има шлем и не може да умре. Може. Не може, изгори от шлема. Ето тук се стои. Не пресмети. Едно бъдеш. Кашката.
Така. Това зомби не спря да се качва. Аз отпреди, знаеш ли, че се казваха да се качва? Се каже маняка, мадафак. Да. И така се казвах. Аз имах много имена. Паяк. Той беше по-голям фантом от мен. Да. Всяка една от тия къщи. Нека да аз отида в една къща. Но едно време е бил по-голям фантом. Сега е малко фантомче. А сега къде ми е къщата? Не е там. Къде отиде къщата? Май е на тука. Не. Така. Аз изгубих къщата. Браво. А не, леглото ми е. Къде е къщата? Е правилно. И така, другия път може да снимам с фейскам. Ще с фейскам. Да, и не, и моя. Кой ти беше разбрал името? Кой ти беше разбрал името? Как? Боян? Не знам. Беше разбрал кой си. Ами ти го криеш в тайна? Не, тук не мога да се говорят, бе. Значи, аз ще го направя клипа 15 минутен, този... Аз не мога да благодаря защото имам цели 37 абоната. Благодаря. Да. Ще има. Да. Сега като спрях нещо ми цепи. Така да направим една бърза къща за колко ли време там. Ще снимаш някакви? Не знам, може би да. Ще правим една малка къща. Нали, Васко? Ей сега с малко. Сега какво ще правим? За какво? Нали, бе? Не ти. Е сега. Сега ще правя къщата. И тихо, тихо. Така някакво решаваме, където много мразим. Някаква старуха. Слагаме тук. Правим така. Чакаме това. Правим така. Една стикка снимам. И слагаме леглото. Тук. Да, бе. Тихо е. Слагаме вратата. И това беше от нас. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се, харесайте и чао!